Интимност без обвързване. Доскоро това беше привилегия повече на мъжете. Обаче все повече жени започват да се вълнуват от подобен тип срещи и това не е ли най-лесният начин да получим удоволствие без неприятните странични ефекти, които носят със себе си сериозните връзки. Сега ще говорим с психологът Станислава Азова. Добре дошла. Добре съм ви заварила отново във вторник. Жените все повече започват да приличат на мъже, доколкото разбирам аз. За съжаление. Дори по това, че започват да приемат връзките за една вечер и необвързващите сексуални контакти като нещо съвсем нормално, дори предпочитано в някои ситуации. Що така? Може би заради динамиката на живота. Как въздъхна? Заради динамиката на отношенията. Неприятно ли е това? Не, замислих се, че напоследък срещам много и мъже, и жени, които са в дълги връзки. Но ретроспективно, обръщайки се назад, казват, всъщност тази връзка може да се опише с едно единствено изречение. Връзка за една нощ. Как? Чакай сега. Обърках ли? Дълга връзка, пък връзка за една нощ? Да, защото в това, което ти преди малко каза, ние сме ориентирани към получаване на удоволствията без усложняване. Тоест, ние искаме да ни бъде само хубаво, да имаме само, да сме насочени и да получаваме удоволствие и да бягаме от неудоволствието. Само, че това е много първично и това не е възможно. Ти го наричаш първично, ама чакай да те питам, не е ли всъщност съвсем естествено? Кой иска да го боли? Кой иска да му е лошо и неприятно? Ти трябва да си мазохист. Истината е, че нас така или иначе ни боли. Дори когато казваме, че не ни боли. Това е защитен механизъм. Негото, в който ние не искаме да разберем, т.е. другите да разберат, че нас ни боли. Но това не е ли много хубаво? Значи, Но това не означава, че не ни боли. Това искам да кажа. Значи как ни боли без да усещаме, че ни боли? Не, нас ни боли, но искаме другите да си мислят, че не ни боли. Това е нещо съвсем различно. Да, пак ме устройва. Ма това е, да. Да, пак те устройва. Звучи така, да. Звучи като ще ме боли, поне другите да не знаят. Разбираш ли каква е? Което не е ясно как те намаля болката. По-скоро в този момент... И спестява допълнителни разяснения, усложнения. Напротив, усложнява в дългосрочен план, много усложнява, защото всъщност всичко това, което ние сме скрили, не сме показали по една или друга причина, след това се натрупа в нашия така наречен психичен килер, който в един момент избухва по най-различни начини. И тогава, вече когато си стигнала до този момент, вече ставаш пациент. Ето сега, уважаеми зрители, за да не станете пациенти, да не ви избухне килера, това ли е рецептата, Ава? Краткосрочни, неангажиращи взаимоотношения. Това може да бъде един етап от нашия живот, в който ние знаем защо търсим такъв тип отношения. Но това, което трябва да знаем е, че всъщност няма интимност без обвързване. Не може да правим секс без да се свържем с другия човек. Говориш като жена. Не говоря като жена. Това е и при мъжете. Искаш да ми кажеш, че Просто при мъжете дефиницията, емоционалната дефинираност е различна. Какво? Мъжете по различен начин се свързват със своята емоционалност и могат да изразят своята емоция. Тоест, например, това, че се обръща на другата страна след секс и на сутринта си тръгва преди жената да се е събудила, не означава, че не му пука, нали? Той е емоционално свързан, обаче просто не може да го покажеш. Иначе той много би се радвал да се видят отново. Значи сега искам, когато говориш така, предизвикваш ме да се върна много назад в детството, но не това е целта на нашата тема в момента. Какво си правила в детството си? Защото начина, по който ние се свързваме след това с партньорите ни, можем да показваме близост, чувства, интимност. Това всичко е заложено в първите 7 години. Но темата ни не е това. Тук по-скоро темата ни е дали, всъщност защо избираме такъв вид връзки в някакъв етап от нашия живот, дали това е здравословно. Да, разбира се, всичко през което преминаваме е здравословно. Т.е. трябва да бъде здравословно, ако ние го осъзнаваме в момента, защо ни е необходимо точно такъв тип свързване и по този начин аз какво отработвам в този момент. Ако аз в този момент излизам от тежък развод, примерно, в този момент аз нямам нужда от дълга връзка, защото
всичките мои проекции, които аз съм си правила в предишния брак, в разпадналият се брак, аз ще ги проектирам отново върху друг обект, Да. ако не съм осъзнала кое точно е довело до разпадането на тази предишна дълга връзка. И в този момент на лечение на моята душа, на моята... Как си лекуваш душата с секс за една вечер, Ава? Не може да си лекуваш душата с секс. Може да се доувредиш. Това е нещото, което в този момент може да задоволи една моя необходимост от близост. Защото секса е близост. И на сутринта, и това когато е най-голямата. се събудиш до един мъж, който всъщност те използва. Затова хора, мъже, които сменят партньорите си много често или непрекъснато, жени, които го правят по същия начин, всъщност отзад стои желанието за близост. Обаче, защото това е в този момент двете тела са най-близо едно до друго. И ние не можем да живеем без тази близост. Аз съм абсолютно съгласна с това, което казваш, но имам два въпроса. Единия е: съгласна ли си, че между мъжа и жената има основни разлики и ако мъжа наистина може да изпита удовлетворение след подобен тип контакти, то жената по-скоро може да започне да се чувства все по-зле от това, че е използвана, от това, че се амортизира емоционално, че всъщност тя гони близост, която не може да получи просто защото нейните потребности са по-различни от тези на мъжа, а и за степента на удоволствие при една жена, която не изпитва чувства и не я обичат. Нали, изпитваме един вид удоволствие, когато правим секс с някой, когото обичаме, и съвсем на друго ниво стоят нещата, когато е съвсем случайен мъж. Това така ли е? Аз не обичам да генерализирам, защото съм срещала много мъже, които секса за една нощ или секса, така наречените приятели с облаги. Да. Има ли разлика между това? По същия начин... Да, разбира се, че има разлика, защото все пак, когато си в обвързване, то пак е в вид обвързване и връзка с един човек, с който е ясно на каква основа се свързвате. Тоест, основата ни е секс. Няма друга. Тоест, ние се събираме, за да изкарваме едно време заедно или взаимно да си успокоим самотата. Защото в повечето случаи на втори план стои точно това. Двама самотници са се свързали по този начин, за да притъпят своята самота. Защото не са готови за друг вид отношения в този момент, примерно. Това до каква степен изпълват тези отношения всеки един индивид и всяка една личност по-отделно е различно, защото всеки един човек е различен. Той е Вселена. И всеки един влиза с различно очакване в тази връзка. Може да е било някакво временно, някаква много силна емоция, силно привличане, някаква химия, която в този момент се е случила, която е свършила своето предназначение и след това тези две души в крайна сметка нямат какво повече да се дадат и се разделят. И това е окей, в крайна сметка това се случва. Въпросът е защо, ако аз го правя непрекъснато, какво стои отзад? Тоест, всяко нещо, което изпадаме в крайност, вече трябва да си зададем сметка защо аз имам необходимост да бъда много дълго време в тази крайност. Какво стои отзад? Препоръчваме ли го това на женската част от населението? Ще разберете след рекламите. Продължаваме с темата за интимността. Виж колко красиво звучи. Нещо, което малко пошлее, нали? Секс за една вечер всъщност не е интимност. Всъщност ние можем да се свържем с един човек на много дълбоко психоемоционално ниво и за една единствена среща. Въпросът е дали го осъзнаваме. Защото този тип свързване на душата, през емоцията, това се случва много бързо, внезапно и умът това не може да го осъзнае. Тоест, тук пак достигаме до нещо, което се нарича вътрешния конфликт между това, което аз очаквам, моите предварително създадени рамки и програми и това, което се случва на едно друго ниво, което аз не разбирам, мога да усещам, но в повечето случаи аз игнорирам, защото то е много неясно, много необяснимо, не мога да му дам дума, не мога да му дам цвят и не искам да се свързвам толкова дълбоко, защото то е непознато. Ние предпочитаме да стоим в познатото.
И преди малко, когато си говорихме за това дали е здравословно такъв тип отношения, в крайна сметка, ако си дадем сметка за това, че хората започват да правят такъв тип връзки, т.е. да се движат по повърхността, да се движат по повърхността, да бъдат с един партньор, пък след 2 месеца с втори, пък нещо така не изведнъж, ами случайно, ако може да се случи за една вечер. Да. Всъщност това ни прави консуматори. Какво ни взима? Защото консуматори, т.е. ние се изживяваме като че получаваме, нали, от цялата тази работа. Да, ние се изживяваме като да получаваме, но всъщност ние нищо не даваме. А всъщност секса и всеки вид общуване, то е обмен. И за да има обмен, аз трябва да мога да дам и да мога да получа. А когато 2 празни чаши се съберат, само за да получават, те взаимно се проникват, но те няма какво да получат от другия. И след един такъв сблъсък на 2 празни същности, много често те се тръгват още по-празни. И всъщност това кара хората да се чувстват много пошло, много да се чувстват употребени и да се чувстват, и да не знаят как да запълнят обаче след това. По-скоро мъж или по-скоро жена може да се почувства употребен? Знаеш ли, обществото, значи тук трябва да кажем, че това, което битува, че мъжа може да го прави, че за мъжа това е окей, че той емоционално не се изхабява, изтощава. Всъщност това не е съвсем вярно. Това, че някой го е казал и го е превърнал в една такава общоприета истина, всъщност не е така, защото аз напоследък срещам много мъже, които точно такъв тип отношения те ги изхабяват, но те не знаят как да продължат. Какво се изразява това изхабяване? Как се отразява на хората и на мъжете, и на жените един такъв продължителен период на случайни кратки партньори? Някои стават циници и се отдръпват изобщо от такъв тип взаимоотношения. Тоест, те започват да гледат много цинично на всякакъв вид връзки, изпитват гняв към жената. И въобще те понеже от жена на жена и накрая почват да се ядосват на жените. Да, защото първоначално в нашия образ има една жена, на която ние сме изначално ядосани и след това си я проектираме на всяка една следваща. Или имаме един мъж, на който сме изначално ядосани и след това си го проектираме на всички наши партньори. И може да се случат много други неща. В смисъл, може да се доведе до зависимост от алкохол или от наркотици. Може да има този цинизъм, за който говорихме. Нежелание да се обвърже, нежелание дори да комуникира или да се среща с жени, да бъде интимен, но да прави секс през това да ги наказва. Това да излива тази вътрешна своя неудовлетвореност върху обекта. А на жената как и се отразява това? Жените, тъй като ние сме по-емоционални... Да, най-вероятно... Да, има, разбира се, защото ние преживяваме емоциите по различен начин. Ако мъжа може да се затвори в мълчанието си, да изживее своето неудовлетворение, своята болка, своята тъга, жените плачем, жените викаме, жените имаме друг тип поведение, когато ние сме в такъв тип... когато има случай, която е довел до такъв тип поведение. Но ние също ставаме цинични, ние също ставаме групи, ние също ставаме консуматорки и в този момент ние се превръщаме много повече в мъже и ставаме много навлизащи в пространството на мъжа, за да можем да го накажем, да го изконтролираме, да го съблазним през секса и да го употребим и след това да го захвърлим. Което е същото. Тоест, ние го правим по различен начин. Но раната, травмата, ранно детската травма, ние можем да я проявим по различен начин. И тя винаги се проявява през сексуалността. С работа в нашето психично, да навлизаме в нас, без да се страхуваме и наистина в един момент първо ние трябва да се свържем сами със себе си. Защото тази интимност, ако аз не съм се научила на тази интимност, не говорим за първите 7 години, когато тази интимност, моите родители, моята майка ме учи на това да бъда докосвана, да знам, че съм обичана и да мога да давам обратно любов и внимание. След това между 20 и 25 е момента, в който аз вече по по-зрял начин мога да се свържа с тази интимност, но първо с мен самата. И тук не става въпрос чисто за сексуалност. Тук става въпрос за същност. За това да си дам едно внимание, една
грижа на мен. Но ние не го правим. Нали, колко от нас на 20, между 20 и 25 години са осъзнати за този процес, който тече. Напротив, между 20 и 25 години ние правим точно обратното. Ние искаме да се свържем с колкото е възможно повече партньори за една вечер, за две вечери, за една седмица, и така нататък, да преминем през тази турбуленция, в която ние да опознаем себе си през другия. А има ли разлика между необвързваща връзка и безразборен секс? И кое е по-препоръчително, когато не си готов за сериозни отношения, но все пак имаш нужда от някаква близост? При всички случаи от здравословна гледна точка, чисто физически, е по-добре да имаме един партньор, с който сме сложили на масата картите си и общо взето всеки изговаря това, което очаква от другия. В този момент ние можем да бъдем приятели, да правим секс, да излизаме от време на време заедно или да не излизаме, но тук пак стигаме до това всеки един да е наясно с това какво търси и да го изкаже пред своя партньор. Безразборният секс води, но все пак това е пак вид обвързване, т.е. ние сме си изговорили нашата рамка на среща. Докато в безразборността има голяма доза риск, защото партньора, на който ще попаднем, ние не знаем нищо за него. И този тип проява на сексуалност на мен ми прилича много на руска рулетка. Тоест, това е хазарта. Да. Това е да им се какво ще е. Малко да предизвикам себе си, но това да живея на ръба. Това е да предизвикам, да флиртувам с смъртта, да флиртувам с една сила, която аз не познавам, но искам да изконтролирам. Да бъда недостижим, или недостижима, да бъда идеал за някой, но малко сме в тази ситуация, в който можеш да ме гледаш и да ме желаеш, но ти никога няма да ме имаш. Това е задоволяване на моята нарцистична патология. От разстояние. Такъв тип секс е и този виртуалния. Аз те гледам, ти ме виждаш, ти ме желаеш, но не можеш да ме пипнеш и ти никога няма да ме имаш. Но аз виждам твоето желание и в този момент аз пак съм консуматор. Защото аз виждам, че някой ме желае и това ме храни. Но аз не съм склонна да дам обратно нещо различно. Виж ти колко интересно. Да, може да... Не случайно Фройд говори много за сексуалността. И общо взето сексуалността, ние се раждаме като сексуални същества. Да. Сексуалността ни, тя винаги присъства в нашия живот. И не случайно, примерно, когато се почне да се работи с сексуалната енергия, тогава излизат най-дълбоките травми. И най-страшните неща са през тази сексуалност, защото тук е срама, това са едни теми табу. Това е едно отричане и отхвърляне на част от нас, която тя така или иначе съществува. И след това се започва с едни такива израждани и перверзни декларации, кой какво може да прави и кой какво не може да прави. Защо на мъжа му е позволено това, а на жената ни е позволено това. И най-вероятно, когато се говори за това, че при мъжа по различен начин преминават тези емоционални свързвания, да, най-вероятно е така, защото за да е забранено в древни времена на жената да прави това, което, т.е. да има много партньори, с които да се среща, да има неангажиращ секс и така нататък, това си има причина в нейната енергийна структура, в самото енергийно присъствие на женската същност. Не случайно в духовността и в тантра традицията се говори за това, че всъщност жената е като пещ, в която трябва да, колкото по-чиста е жената, колкото по-осъзната е тази жена, колкото по-сексуалността й е изчистена и префинена, толкова повече тя е ценна за мъжа. Защото в енергиен план жената, все едно в тази чистота на нейното присъствие в сексуалния акт, тя може да изчисти кармата и на мъжа и нейната карма през това свързване в алхимията на любовта и в алхимията на сексуалността. Така че всичко си има смисъл. Всичко това, което ние в момента, което виждаме като постулати, то си има своето значение. Защо на жената не е толкова препоръчително? Не, че не може да го прави. Разбира се, че може. Въпросът е всяка една жена да има осъзнатостта какво се случва с нея след една такава сексуална среща с определен мъж. И не случайно
Аз много харесвам руските психолози. Михаил Литвак, той казва, ако на един човек не можеш да довериш душата си, не му доверявай тялото си. Прекрасен финал на нашия разговор. Много ти благодаря. Много вдъхновяващо. Уважаеми зрители, продължаваме веднага след новините.